Слушай сега и се сещай за какво ти говоря. В нея живеят близо четвърт от биологичните видове на планетата. Храна, вода, дом, всичко от което имат нужда го намират в нея. Благодарение на нея я има над 90% от храната ни. Тя намалява риска от наводнения. Но за да се увеличи с 2 см, само с 2, ама качествени, трябва да минат около 500 години. А в същото време, около 1000 квадратни километра от нея изчезват всяка година в Европа. Трудно излизат сметките тук. За да си го представиш, това е територията, която заема един град като Берлин, например. За почвата ти говоря. Продължавам. Почвата е една от онези особености на планетата ни, благодарение на която нас ни има. Има живот. И пак почвата играе супер важна роля в борбата с климатичните промени. Но за това след малко. С две думи, без почва не можем. Всъщност, Добре, това са 4 думи, но схващаш. Това автомобили и отделените от тях газове, нефт, презастрояване, изсичане на гори, използване на химикали, ама в стабилни количества. Просто страшни сме, когато стане дума за нанасяне на вреда върху природата. Ама буквално сме страшни. Ето ти го доказателството в числа, понеже числата знаеш, че никога не лъжат. Държавите в Европейския съюз произвеждат 2 милиарда тона въглерод годишно от всякакви източници. 2 милиарда! И добре, че е почвата, защото растенията няма как да се справят с такова чудо. Почвите в Европейския съюз задържат около 70 милиарда тона органичен въглерод. Това количество е 2 пъти повече от въглерода, за който се грижат растенията. И е много важно въглеродът да си остане там. Защото даже някакви си 0,1% въглерод да се изпуснат от почвата и да попаднат в атмосферата става страшно. Тези 0,1% са равни на емисиите въглерод от допълнителни 100 милиона коли по пътищата. Е, тогава вече би бил смазка през цялото време. Може леко да попреувеличавам, но разбра на къде отива работата. Простичко казано, почвата ни трябва, за да имаме с какво да се храним, за да имаме какво да дишаме, за да го има и разнообразието от животински видове. Как да стане сега това? Как да се опази въглеродът в почвата? Нищо ново всъщност, трябва ти зеленото. Торфените територии, ливадите, пасищата, те улавят въглеродния диоксид и го затварят в почвата. Направо са си тапата, която ни е супер необходима да стои здраво на мястото си. Как става магията? Гледай! Върху почвата има растения. Те приемат въглероден диоксид от въздуха, който им помага да изградят сами хранителните си вещества. Много малка част от въглеродния диоксид растенията издишват, но през листата. Тоест, той отново попада във въздуха, а не в почвата. Корените на растенията обаче освобождават различни органични съединения в почвата. Те служат за храна на почвените обитатели. От жизнената дейност на тези обитатели, както и от разлагането на мъртвата материя в почвата, се освобождават вода, минерални соли и въглероден диоксид. Водата и минералните соли отново се приемат от растенията, а въглеродният диоксид остава заключен в почвените пластове. Торфът, за който ти споменах, е нещо много интересно. Образува се бавно, при супер специфични условия, от блатни растения, които се разлагат. А ако погледнеш картата на Земята, само някакви си 3% от сушата й е покрита с торфища, но в същото време те съдържат 30% от целия глобален въглерод в почвите. Освен това се използва и като гориво, и като тор. Най-големите площи, заети от торфища, се намират в северното полукълбо, предимно Северна Европа и Северна Америка. В България също има и не случайно находищата на торф у нас попадат в защитени от закона територии или резервати. Опазването им остава основна цел и на Европейския съюз. В цялата тази история земеделските стопани имат изключително важна роля. Когато се отглеждат няколко различни култури на една обработваема площ, например, те помагат на почвата, защото така се намалява необходимостта от допълнителната й обработка. Засетите култури сами се грижат за поддържане на баланса в почвата,
а колкото по-малко се обработва тя, толкова по-големи количества въглерод се запазват в нея. Ето я връзката! Когато зелените площи си остават зелени, а не са превърнати в част от магистрала или квартал към някой град, пак помагаме на почвата, на себе си и на климата. Когато не се обработва с сумати химични препарати, почвата запазва своите качества и продължава да помага за прочистването на водата, която пием, и на въздуха, който дишаме. Абсолютно безплатно! Опазването на почвата е една от темите, които се обсъждат постоянно и е приоритетна за общата селскостопанска политика на Европейския съюз. Постоянно се предлагат мерки, с които да се подобри състоянието й и да се съхраняват свойствата на плодородието й. Такава, например, е идеята за зелена архитектура, залегнала в тази политика. Слушай сега. Това е устойчива архитектура, която се стреми да опази въздуха, водата и земята, като използва екосъобразни материали и щадящи природата строителни методи. Да, Европейския съюз си поставя амбициозни цели в областта на околната среда и изменението на климата, но за да бъдат постигнати, всичко зависи от нас, хората. Та, чуеш ли някой да ти обяснява как само въздухът, храната и водата са важни? Я му обясни с 2-3 думи и за почвата, и че нито въздухът, нито водата, нито храната ще са окей, ако тя не е окей. Ами да, направо няма живот без нея. Запомни го!